България – християнска държава. Сред прабългари и славяни. Византия. Усилия за да приобщят славяните. Проникване на християнството в царските дворове. Жертви. Енравота, син на Омуртак. Княз Борис I. Осъзнава силата на християнството. Обединява славяни и българи. Контакт с Римската църква. 863 година. Неуспешна война с Византия. Условията за мир били приемане на религията от тях. Извършване на светото кръщение. 864 година. Покръстване на Борис в Плиска. Приема името Михаил и титлата княз. Покръстване на държавата предизвикал бунтове по отношение от Борис. Българска църква. 870 година. На Вселенския събор Константинопол се взел решение България да има църква с църковен глава архиепископ. Преговори с Николай I. Рим. Повторно кръщене на народа. Византия отстъпва. Преговори с Константинопол. Бавили отговора си. Проповедта била на гръцки език в църквите. Имало опасност. България.